Оп, врат, крът, оп, Винаги надолу е по-интересно, както виждаме всички. Спокойно, това е едва началото. Сега ще има падане на 3 пъти. Обещал ни е и ще го изпълни. В момента това не е умишлено плъзгане, просто не може да спре мотора. Стой! Така, оп. Това е, спря. Миналия път точно там падна. На 3 пъти. Така. Леко, како минке. Леко! Падай! Та бабичка, бе. Бабо, аз поне на 2/3 се качвам. Ти ни посмя. И подпри си го с камъче, да ти е по-удобно. Атай. Загреби с каската сега. Загреби с каската кал и се намажи на врата. Айде, идвай да взимаш колелото, да те видим.